Белоруският президент Александър Лукашенко обяви, че Украина може да изчезне. Вече доста пъти се е говорило по тази тема, но сега неговия поглед бе е малко по-различен. Той каза, знам какви са настроенията на украинските военни, тази война вече им омръзна. Ако сега не се тръгне към преговори, Украина може да загуби своята държавност и да прекрати съществуването си. Това стана по време на седмото заседание на Общо Белоруското народно събрание, което се смята, че ще приеме новата доктрина за отбрана на Белорусия. На това събрание Лукашенко отново направи преглед на целия конфликт и въобще на международната ситуация. И трябва да си призная, че за мен този преглед бе доста интересен, тъй като представя един сравнително по-различен поглед върху събитията от това, което сме свикнали да чуваме. Независимо, че много от нещата, за които говори белоруския президент, са известни, като цяло тенденциите, които той отразява в момента, показват една различна призма. Другото, което ще направим и ще ви представя в днешното видео е ситуацията в Европа. Една много интересна реч на Макрон в Сорбоната се появи. И освен това, сега се развиват събитията около допълнителната помощ, която пък Европа ще изпрати към Украина. За огромно съжаление, Изказването на Лукашенко в комбинация с събитията в Европа демонстрират само едно нещо че от тук нататък войната в Украина ще ескалира и че ще имаме още много жертви. Преди да продължа, искам да благодаря на всички, които продължават да ни гледат, независимо, че коментарите ни спират непрекъснато. Знаете, че се мъчим да имаме пряка връзка с вас. Много се радваме, когато пишете какво е вашето мнение за това, което правим. Вчера имаше много интересни изказвания по повод на събитията в Аржентина. Знаете, че имахме идея да коментираме и това, което става в Съединените щати. Очаквайте съвсем скоро, защото за голямо съжаление не само конфликта в Украина се раздвижва, но и този. В Близки изток изглежда, че отива в много неприятна посока, а реакцията на младежите в Съединените щати изглежда, че бе сравнително неочаквана за правителството там, защото в много от университетите в САЩ се стигна до преки сблъсъци между полицията и протестиращите студенти, които са за спиране на израелската операция. Но това ще направим малко по-нататък, очаквайте скоро. И за да го гледате, не забравяйте да се абонирате, защото иначе ще ви е по-трудно да ни намерите. Не, че с абонамента е абсолютно лесно. Ако си сложите и известията с камбанката, тогава със сигурност, веднага като си включите YouTube, ще излизаме по-напред. А сега се връщаме към думите на Лукашенко. Както ви казах, той направи един много голям общ обзор, класически за него почти. И тук има вече доста известни тези, но независимо от това ще повторя някои от тях, защото са важни за да разберем как гледат на конфликта от Белорусия и от Русия. Лукашенко каза, че САЩ има за цел да обкръжат Русия и Белорусия с кордон от враждебно настроени държави и по този начин да превърнат целият този регион в бойно поле. Той. Използва думите, този регион ще се запали. Като има предвид при Балтика, Польша, също така и скандинавските региони, цяла Източна Европа, според него е разглеждана от Вашингтон като място, на което евентуално ще бъдат водени бойни действия. Той посочи, че тези стъпки ясно личат. През разширяването на НАТО, естествено във връзка с приемането и на Финландия и на Швеция в Алианса. Освен това, Засилването на присъствието на НАТО в прибалтийските държави и по целия източен фланг на организацията. Ако ние сме наясно с тази теза и виждаме, че наистина за огромно съжаление нещата вървят в тази посока, то другата идея е сравнително непопулярна, въпреки че аз говоря за нея от доста време. Лукашенко заяви, за американците Китай и Русия не са абсолютни врагове и противници. Не са единствените врагове и противници. Голям съперник е самата Европа и Европейския съюз. Американците нямат нужда от никакви конкуренти. Това е нещо, което въобще не се разбира от европейските политици. И ако се разбира, то е само от някои и те гледат да не говорят в тази посока. Интересно е, че Макрон спомена нещо такова при последната си реч, но знаете, че той е изключително гъвкав, нека така да го наречем. В по-нататъчните си изказвания Лукашенко обясни, че според него изпращането на помощта от 60 милиарда долара за войната е най-важният фактор за нейната ескалация от тук нататък. Като той подчерта, че най-опасното нещо е изпращането на ракетите с голям обсек Атакамс, които евентуално могат да бъдат използвани навътре срещу територията на Русия. Говорихме вече по тази тема. Най-вероятно ще бъдат използвани срещу Крим. След малко ще обясня как изглеждат нещата в тая посока. Той подчерта и, че ударите с дронове навътре в руска територия също демонстрират, че войната вече минава в друга фаза, в която няма нищо забранено и от тук нататък конфликта ще върви към все по-голяма ескалация, докато в крайна сметка не се стигне до неговото прекратяване. Имаше един много интересен момент, в който разказа за срещата си с Путин, която беше съвсем скоро. Помните, че ви, е, говорихме за нея. И той каза, че там руският президент е извикал командването на генералния щаб, което да представи ситуацията на фронта. И тогава Лукашенко е разбрал, че Русия вече има натрупани значителни резерви, както във въоръжение, така и в хора, въобще в сили. И обясни, че според това, което са им представили като данни там, за всяка бригада има в резерва стоящ поне един полк напълно въоръжен и готов разгърнат зад бригадата на фронта, който може да влезе в използване всеки един момент, когато се наложи да бъде използван, което наистина черта една картина, вече като че ли ясна за голяма част от западните анализатори, които следят отблизо нещата но според мен напълно неглижирана от европейските и американските политици, съвсем целенасочено, защото ако започнат да говорят за това, че Русия разполага с достатъчно ресурси за да води войната, оправдаването на войната ще стане вече доста сложно. И забелязвате, че тук можем да направим пряката връзка с началото на изказването на Лукашенко, с възможността Украина да изчезне... При ескалацията. за него в момента единствения вариант да има преговори, които да сложат край на конфликта, но за огромно съжаление виждаме, че се нагнетява напрежението и всичко отива точно в другата посока. Той отново обясни нещо, което всички виждаме и говорим, че Русия бавно напредва в момента, но че има възможност за една по-голяма операция. И другото, за което говори, е още по-притеснително. Той заговори за ядрената заплаха в Европа. Каза, че Съединените щати са обявили, че са в състояние да използват всички ресурси на ядрената си триада, че вече започват да разполагат допълнителни ядрени сили в Европа и включително са разположили тактическо ядрено оръжие в много от страните в НАТО, нещо, което ние знаем, че от доста време го има. И тук ще ви цитирам неговите думи, които според мен са доста показателни за разбирането в Русия и Белорусия за ситуацията сега. Той каза, всяка Невнимателна дума или движение може да провокира остро военно противопоставяне, което да доведе и до използването на ядрено оръжие. Такова събитие може да бъде и дори доставянето на далекобойни ракети, без да се поставят никакви условия за тяхното използване. А, той подчерта, че ако ситуацията стане заплашителна за Русия, включително и за някакви вътрешни трусове и промени, Путин и управляващите в Кремъл са готови да използват, както си изрази Лукашенко, целият арсенал, с който разполага. Заговори и за допълнителната милитаризация на Европа, за това какви са плановете в НАТО, за повишаването на бюджета. И тук има нещо много интересно, за което не се говори. Той каза, че според последните планове на НАТО, бюджета на организацията за тази година трябва да достигне за въоръжение 1 трилион и 200 милиарда долара. Представете си за каква Сума говори. Да, наистина голяма част от нея ще дойде евентуално от вноската на Съединените щати, но знаете, че тя е планирана тази сума с смяната на. Управлението в Вашингтон, ако не останат демократите, вероятността САЩ да спазят точно 2% от разходите си за въоръжение, може да доведе до това, че европейските сили ще трябва да дадат много повече пари, за да попълнят тези разходи за въоръжаване. И тук е въпроса дали не е по-добре тези разходи да бъдат използвани за създаването на европейски въоръжени сили, на европейска армия Една организация, която да отговаря на нуждите на европейските страни, която да засили истинския им потенциал, а не да бъде НАТО, което всички много добре знаем, че е създадено в периода на студената война, за да защитава интересите на Съединените щати в Европа. И в момента продължава да върви, за съжаление, в тази посока. Накрая той завърши с характерните послания, които виждаме в последно време от страна и на Русия, и на Белорусия. За мир Лукашенко заяви, ние не искаме да воюваме с никого, обеден съм, че няма да воюваме. Те разбират, че можем да отговорим сериозно и това би била едновременна гибел на милиони хора. Това би била една нова невиждана война. Ако се стигне до нея, ние ще се превърнем в Бреската крепост и ще защитаваме своята земя до последно. Бреската крепост, може би знаете, е едно от укрепленията на границите на СССР, които в началото на германското нападение срещу СССР продължават да се съпротивлява срещу германските войски, независимо, че вече е напълно обкръжено и са наясно, че няма как да се спасят. В общи линии два месеца последните защитници загиват в подземията на крепостта, биейки се срещу немците. Това е алюзията, която прави в този момент Лукашенко. И тук забелязвате, че картината, която чертае, за съжаление, е много реална и достатъчно ясно отразява моментната ситуация. На този фон, както казах и в началото, се появи неочакваната реч на Макрон в Сурбоната, която изглежда като една предизборна реч, защото неговата партия в момента губи сериозни позиции, особено като се следи ситуацията около предстоящите европейски избори. Но Макрон заяви нещо неочаквано. Той каза, нашата Европа е смъртна и може да умре. Което бе свързано с глобалното противопоставяне в момента и с разбирането, че ситуацията в световен мащаб се е променила драстично. Той заговори за предизвикателството, идващо преди всичко от економиката. Естествено, говореше и за войната в Украина, но там повечето тези бяха ясни. Впечатляващото бе, че за економиката той промени много сериозно позициите си, като каза, че в момента Съединените щати и Китай не спазват правилата на свободния пазар и по този начин действат за допълнителното отслабване на Европа, която и без това сама според него създава много сериозни проблеми пред своето развитие, като той посочи деиндустриализацията, посочи проблема с зелената сделка, нещо, което не е характерно като цяло за този тип европейски политици, които вървят в рамките на статуквото и за които зелената сделка е ключова. Не само тя. А, говореше и за това, че е нужно да се тръгне към нова реиндустриализация на Европа, за това, че Европа трябва да започне да произвежда все повече и повече. Тъжното в цялата история е, че виждате, ето Тръмп излиза с такива послания и изведнъж в европейската политика се усеща, че може би има някаква логика в цялата тая работа. Аз не казвам, че посланията на Тръмп са идеални. Въобще не му симпатизирам в повечето направления. Но от друга страна процесите наистина са такива. Ние виждаме, че деиндустриализацията води до сериозно отслабване на тези економики. Включително на цялостната европейска економика. За България няма какво да говорим. Вие много добре знаете до къде доведе деиндустриализацията. До обезлюдяването на по-голямата част от страната, защото хората нямат какво да работят и идват на местата, където има работа. Има индустрия в Пловди, в Варна, в София. Всичките останали региони на България са унищожени вследствие на затварянето на индустриалните предприятия, които съществуваха там. И разграбването им от една шепа олигарси. Но да се върнем към ситуацията в Украина. Защото а, там определено нещата вървят към ескалация. НАТО и Европейския съюз засилиха своя натиск към отделния държави да предадат своите противовъздушни системи на Киев. И тук е интересно, че Гърция отказа да предаде системите си Patriot на Киев. В същото време французите разчитат, че. Гърция ще изпрати част от своите системи в Франция, т.е. гърците са ги купили от французите, но в момента Франция не разполага с достатъчно такива системи. Те ще бъдат използвани за затваряне на небето над Париж по време на Олимпийските игри така нещата започват да изглеждат доста странно. Оказва се изведнъж, че в Европа няма достатъчно такъв тип въоръжение. В крайна сметка германците, които са най-активни в търсенето на ПВО системи за Украина, са успели да накарат испанското правителство, което в момента се тресе от неяснота дали Педро Санчес ще остане премиер, да отпусне една от своите системи Patriot за Украина. Нещата изглеждат наистина много сложни, защото от тук нататък определено ще има ескалация. Предаването на ракети Атакам и Storm Shadow определено ще бъдат използвани за един, най-вероятно поне един голям така да го наречем, медиен удар срещу териториите контролирани от Русия. Най-вероятно става дума за Кримския мост. И датите, които за момента изглеждат на първо място, са или 7 или 9 май. 7, защото Путин тогава ще има инагурация. 9 май, защото знаете, че е денят на победата и украинците ще търсят по някакъв начин да съсипят тези празници за руското управление. Съответно, руснаците казаха, че в момента създават. Железен купол над Крим, но не съм никак убеден, че те са в състояние да направят нещо подобно. С оглед на събитията от изминалите месеци, виждаме, че определено руската противовъздушна отбрана не може да се справя качествено в Крим категорично, както и в Белгородска област и в много от другите територии, които са гранични с Украина. А с нарасналия потенциал сега на украинската армия с изпращането на тези ракети, ситуацията ще стане доста сложна. Знаете, че Джо Байден обяви официално, че още през март с пакета е изпратил далекобойните ракети към Украина. Не напълно сигурно, че е точно така, защото Джейк Саливан и други хора от екипа на Байден са доста уклончиви в тая посока в последните им изказвания. Но като цяло е ясно, че съвсем скоро Украина ще разполага с такова въоръжение. От друга страна се появи една интересна информация, излезе от Associated прес, че Съединените щати са поискали изтеглянето на танковете Абрамс от бойните полета на Украина, защото са се оказали недостатъчно подготвени за бойните действия там, тъй като не са защитени срещу използваните дронове, тези малките ударни дронове Камикадзе, които са успели да унищожат вече пет от тях от 31 изпратени, 5 за унищожени официално. И поради тази причина Съединените щати се страхуват от лошата реклама и искат да бъдат изтеглени машините, евентуално да бъдат правени някакви доработки. Знаете, руснаците какво направиха, какви доработки направиха на своите танкове. Танка Цар Мангал вече <съща> видим. Имайте предвид, че Мангал в Русия в този вариант означава Огнище, тип Барбекю. <laughs> да уточним. То всъщност и в български това значи, но важното е, че сега тези странни доработки се оказва, че се използват масово и явно дават някакъв резултат. Виждате колко различна е тази война от всичко, което сме виждали до момента. За руснаците определено има сериозни проблеми свързани с използването на огромни количества такива дронове-камикадзе от страна на украинската армия. Говори се, че те вече започват да работят и по една система, която досега не беше пряко използвана, но сме я виждали по различни клипове. Използването на рояци от дронове, които заедно да бъдат насочвани към дадената цел. Нещо, което се видя като изключително ефективно в използването на морските дронове срещу руския черноморски флот. Така изглеждат нещата в момента през призмата на конфликта в Украина. Ние ще продължаваме да следим всичките тези новини за вас и да ви съобщаваме веднага, щом като има някакви размествания. Гледайте ни! До скоро!